Здравейте, уважаеми зрители и читатели на Подбалкански новинар. Намираме се в Хисаря. С удоволствие ви представяме една дълго очаквана среща с Аркадий Петров. Той е автор на учението Дървото на живота, доктор на философски науки, известен писател на система от знания Дървото на живота. Как да бъдем здрави и хармонични в 21 век? Господин Петров е биоенерготерапевт с дългогодишна успешна практика. Той използва широко разпространени ментални технологии, станали основа за пълно ликвидиране на болести, регенериране на органи, подобряване на здравословното състояние. Интересното е в това, че господин Петров избира за първи път да представи учението си в България и то именно в Хисаря. Освен с господин Петров, ще разговаряме и с преподавателя на Академията Дървото на живота Наталия Фесик, както и с преводача Радка Нанкина. Здравейте, господин Петров. Добре дошли на българска земя, на Хисарска земя за първи път. Здравствуйте, рад быть на вашей земле, Хисария. Мне здесь очень нравится. Я доволен тем, что мы здесь начинаем наш новый курс. Защо? Защо избрахте именно в Хисар да представите това свое учение, за което всички от нас са чували, но в България никой не го е виждал и почти никой е реално как се случва? Зачем вы выбрали Хисаря, чтобы представить свои учения? У нас в Болгарии никто еще не видел, не знает, как это случается. Ну, это не совсем так, потому что у нас были люди из Болгарии, к нам приезжали. Вот, например, очень известная женщина Тамара Настасова, она генеральный директор одной из крупных туристических фирм в Софии. Она приезжала к нам, когда у нее случился рак, и у нее отрезали надпочечники хирурги. И она приехала к нам, в результате исцелилась от рака, получила новые надпочечники, вернулась опять в Софию, пошла в больницу, где ей все отрезали, на рентген проверять. Там проверили, пошли, увидели, что все восстановлено, пошли к хирургу выяснять отношения. То что, говорит, пьяный был, когда делал операцию. У них же все на месте, чего-то там отрезал. Вот такие вот забавные случаи уже были в Болгарии. Това не е съвсем така. Ние имахме една жена от България, шеф на голяма туристическа фирма, която дойде при нас. Чрез операция беше отстранена над бъбречната жлеза. След провеждане на курса на лечение започна да се възстановява нова надбъбречна жлеза и се получи интересна ситуация. След рентгеновите снимки започнаха да обвиняват хирурга, че той не успял да отстрани надбъбречната жлеза, но се оказа, че това е нова. Всъщност, уникалното е това, аз си направих труда да прочета някои неща. Уникалното при това учение Дървото на живота е това, че напълно отстранени при хирургическа намеса органи се възстановяват отново. Очень уникално е то, що я прочитала, удаленно е във време операции органи възстанавливаются заново. Да. Так же, как и у меня были отрезаны некоторые органы, их потом восстановил я по своим технологиям. Это процесс, в общем-то, не очень сложный, если это изучать и если в этом направлении двигаться. Да, това е така. При мен също бяха отрезани някои органи и в резултат на учението те се възстановиха и това не е трудно, ако знаете какво правите. Нека да разкажем на нашите зрители и да започнем от начало. Вие сам сте бил болен преди повече от 20 години. Вие получавате някаква сила отгоре и започвате тогава да създавате това учение. Бил сте болен от тежки болести, от рак, получил сте инсулт и чрез това учение се самолекувате и се самоизлекувате и тогава започвате да помагате на хилядите хора от цял свят. Посвъясним и скажем нашим зрителям и слушателям, это вы сам были больным, получили сверху информацию и после того, как вылечились, начали помогать другим людям. Ну, в каждом человеке, в каждом буквально, есть реликтовые знания, то есть
изначальные знания из тех глубин времени, когда проект человека только начинался. И если они раскрываются в результате какого-то определенного развития человека, то, пользуясь этими знаниями, можно решать любые проблемы и со здоровьем, и с жизненными ситуациями. Според мен, във всеки човек има такива изначални, първични знания, и ако човек може да ги осмисли чрез тях, той може да се излекува от всяко едно заболяване. Господин Петров, защо дървото на живота се казва вашето учение? Почему ваше учение называется древом жизни? Древо жизни – это образ космической ДНК, то есть той нормы, которая нам сюда спущена как образец развития. Это каждая, каждый элемент древа – это какие-то определенные качества, которые человек должен постичь в результате своего развития. Дървото на живота е един вид космическа ДНК и всеки елемент, това е определено качество, което човек трябва да открие и да придобие, за да може да го използва. Какви болести може да лекува вашето учение, вашата академия? Какви болезни може да вылечат ваше учение, ваша академия? Все болезни, буквально все. Буквально всички. Я сам лично болел раком, у меня был инсульт, у меня были отрезанные органы, мне хотели отрезать левую почку, и все было восстановлено. То есть я сам пример того, что можно сделать. Лично при мен се случи следното. Аз бях болен от рак, имах инсулт, бяха отрязани някои органи и всичко това се възстанови. Аз самия съм пример за това. Какви тежки болести могат да се излекуват. Преди 3 години ви очаквахме в Хисар, тогава не дойдохте. Какво стана? Ме въждали 3 года тому назад в Хисар, а вы не приехали. Что тогда случилось? У меня случился инсульт. Аз имах инсульт. Очень тяжелая форма, я был парализован. Много тежка форма, бях парализиран. И вот 3 года спустя, как вы видите, я уже не парализованный, я хожу, разговариваю, хотя и ослеп в то время даже. То есть у меня... Три години, как то виждате, аз съм тук, ходя, говоря и нямам вид на боли. То есть вот через эти технологии я восстановил себя, и мне помогали, кстати, мои ученики, они приезжали в больницу, тоже со мной работали. Моите ученици идваха при мен, и аз използвах тези технологии и с тях на помощь, и с моя се възстанових. И вот говорю, вижу и хожу. И сега говоря, виждам и ходя. Господин Петров, вие ще проведете едно обучение в хотел Хисария, в едноименния град. Нека да съобщим датите и начина, по който ще дойдат хората и ще бъдат обучавани от вас. Нека да обясним, че хората сами ще бъдат обучавани как да се лекуват. Господин Петров, вы намерены провести обучение в гостинице Хисар, в городе Хисаре. Подскажем людям даты, когда это обучение будет проводиться и что они будут делать. Ну, мы начнем здесь, в этом отеле, в Хисаре, 27 числа. На 27 февраля. Отел Хисар. Объявления уже по городу расклеены, так что ждем. Мы расскажем, как можно с этим бороться. Это, по сути дела, новые знания, новые возможности, о которых просто люди не знают. У них возможности есть, а знания о том, что как этим воспользоваться, нет. Ние ще покажем на хората как могут да се възползват от тези възможности. Възможности има, но те не знают, как да ги използват. И това е целта на нашия курс. То есть мы должны разбудить в людях веру самих в себя. И трябва да събудим вярата в хората, в самите тях.
Госпожо Фесик, вие сте преподавател в това учение. Казахте ми, че човек може да бъде излекуван само ако вярва в това учение. Така ли е? Госпожа Фесик, вы преподаватель в этом учении. Вы мне сказали, что человек сможет вылечиться, если он только верит в это учение. Дорогая Красимира, вера должна опираться на знания. Они неразрывны. Если я знаю и не верю, ничего не получится. Но иногда я верю и, может быть, не так много знаю, тогда получается. Скъпа Красимира, вярата трябва да стъпва на знания и тогава да се получат нещата. Но понякога не е необходимо да имаме много знания, но вярваме ли, всичко ще се получи. Какво бихте казали на хората, които идват за първи път, защото те ще дойдат за първи път на този курс на обучение? Освен да вярват, какво друго е необходимо, за да се излекуват? Что скажете людям, которые впервые придут на это обучение, кроме веры, что нужно еще знать, чтобы вылечиться? Надо помнить, во-первых, кто мы. Правда, кто ты человек? Помним, куисме не като хора. Куда мы идем? Мы идем к самим себе. Каде вървим, не вървим към самите себе си. И надо помнить, что мы, это древние говорили, микрокосм, маленькая частичка бесконечного мира. И не трябва да помним, както древните са казали, че ние сме един микрокосмос, малка частичка в големия свят. Можно я уточню? Пожалуйста. Когда мы говорим, что мы идем к самим себе, подразумевается, что мы идем к своему божественному началу. Когато казваме, че ние вървим към самите себе си, трябва да знаем, че ние вървим към своето божествено начало. Благодаря ви за това интервю. Желая ви да успеете да предадете знанията си на възможно най-много българи, които да се излекуват чрез вашето учение. А ние поемаме ангажимент да публикуваме линк към видеото с вашата фейсбук страница, в която са упоменати още веднъж датите на обучение и цените, срещу които може да се получат тези безценни знания.